Това са най-големите страхове на купувача. Първият страх е, ами ако купя и цените паднат след това, истината е, че никой не може да предвиди пазара перфектно, но добрият имот в добра локация рядко губи от стойността си. Вторият страх е, ами ако нещо с документите се обърка, затова важно е преди това, преди да закупите апартамент, да направите обстоятелствена проверка по собствеността и евентуални тежести на имота. Третият страх е, ами ако плащам твърде много, тук на помощ идва сравнителният анализ. Проверяваме какви реално сделки са се извършили в района, в който търсите и преценяваме дали цената е адекватна или не. И още един страх, то е дали няма да изпусна по-добра сделка. При имотите това винаги съществува като страх и вариант. Въпросът е дали имотът, на който се спряли в момента, работи за вас и покрива всичките нужди на търсенето ви. Покупката на имот почти винаги носи несигурност, но с правилна подготовка, общателни проверки, повечето рискове могат да бъдат избегнати. За да бъдете готови за всеки един етап на сделката, свържете се с мен, Калоян Луканов.